Clap your hands now. Unreroute the rivers, let the damned water beat. There's some people down the way that's thirsty, so let the liquid spirit free. The people are thirsty because a man's unnatural hand. Watch what happens when the people catch wind, when the water hit the banks of that hard, dry land. Liquid spirit. Liquid spirit. Liquid spirit. Liquid spirit. Clap your hands now. Да, да, да.
вашите деца да са в добра среда, за мен това е на първо място. Не знам дали забелязахте, на влизане догоре цялата, всички стени са нарисувани. Предполагам сте забелязвали, не сте виждате за смисъла. Да качим догоре, трябваше да го направим по някакъв начин да изглежда привлекателно, понеже сградата не е в най-добрия си вид. Малко по-така изглежда изцапана. И реално трябваше да направим да е привлекателно и успях да измисля една идея. Да напиша статус в Фейсбук, че е търся хора, които искат да рисуват. И общо взето се отзваха така няколко ентусиаста, които много ми помогнаха. Един от хората, които наистина много ми помогна е Дамян, който не виждам къде е Дамян. Ето Дамян, той занимава с Дамян рисува за секунди. Минава, даваш му само в двете ръце по един спрей и го гледаш как ръцете му се виждат. Момчето е изключителен талант, аз лично съм много щастлив, че той се отзова.